Ще говоря сега, който много хора могат да ме намразят, но какво да направя? Трябва да бъдем честни с хората. Лилия Петрова от Париж, българка. Не си казва годините. Тя казва, защо господин Димитров, изказал съм се в някакъв вестник, мисля 168 часа, на въпрос задавали на видни българи, желаят ли емигранти, бежанци, мюсюлмани. Аз съм казал не. Категорично. След това съм пояснил, че нямам нищо против да се подбират на границата бежанци, мигранти или както ще да ги наречете, християни. Казах, в Ирак, Сирия, Афганистан има достатъчно християни, да ги подбираме да влизат. И оттам следва въпроса защо. Защо ми се сърди Лилия Петрова? Защо в дните на най-светлите празници, когато човеколюбието трябва да ни отнеме, да ни обхване и т.н. нататък, тези хора могат да се превъзпитат и т.н. нататък. Ами, понеже си от Париж, Лилия, или поне работиш там, и прескочи до семейството на нея 130 разстреляни и ги попита и смятат ли, че подобни хора могат да се превъзпитат. Но аз ще фана нещата фундаментално, от дъното на нещата. Корана линия е основата на всичко. Корана, това е свещената книга на мюсюлманите, това е тяхната религиозна доктрина. И то определя всичко, целият им живот. Този, който не се движи по нормите на Корана, той не е мухамеданин, той не е мюсюлманин, пардон. Според... Седнете, намерете тази книга, я прочетете. Във Франция ще я купите на френски език, искам на френски да я прочетете, защото от двата превода в България на Недим Генджев и на Теофан Теофанов са, между нас си казано, силно фризирани в най-лошите части. И какво пише в този Коран? Лилия Петрова. В този Коран пише Лилия Петрова, че вас ви няма. Вас лично. Лилия Петрова не съществува. Вие не сте човек, вие не сте персона, защото сте жена. А жените в тази доктрина, религиозна, каква е точно, ще я нарека след малко, не съществуват. Вие не сте персони, нито юридически, никакви не сте. Нищо не сте. Вие трябва да ходите облечени от главата до петите в черно. И ако случайно сте се омъжена, и то за мюсюлманин, мъжа ви просто трябва да се изправи срещу вас и да каже 3 пъти. Развеждам се, развеждам се, развеждам се. След което те фаща за яката и те изритва от къщи. Няма деца, няма имущество, няма нищо. Нищо не ти се полага. Ако не дай Боже, погледнеш някой красавец като мене, нали го харесаш, но само това, нищо не сме направили, само сме се харесали на улицата. Тебе, ако има свидетели, могат да го документират, те осъждат много бързо. Вързвате на един кол, на едно площадче и те замерят с камън или лилия, докато те убият. Ето това е ислям. Това е истински ислям, защото друг няма. Има тези, не случайно се наричат фундаменталисти, защото се движат по фундамент на исляма, по книгата се движат. А другите, ето, разправят разни глупости, както ислям означавал мир. Иди кажи на нея 130 от Париж, на нея 84 от Ница и на нея 10-12 от Берлин, онези от Санкт-Петербург и така нататък. Иди им кажи, че ислям означава мир. Иди им кажи. На родители, естествено, защото хората отдавна ги няма. Това е положението. Какво е исляма? Исляма не е религиозна доктрина. Ако внимателно го прочетете, ще разберете, че исляма, за разлика от всички останали религии, църквата, християнската църква, будизма и т.н. иска, освен
духовната власт над човека. Тоест, освен това, което иска нашата църква, да вярваме в Исус Христос, да вярват будистите, да вярват в Буда. А те ги учат не само да вярват в Мохамед, но и да се борят, да наложат властта на създаденото от него движение, го наричам аз, а не религия, на цял свят. Политическата власт, Лилия. Това искате. Политическата власт. Но де да беше само това? Освен политическата власт, Лилия, те искат също така и юридическата власт. Или казано на руски, вся власт съветам. Цялата власт на мюсюлманството. Кажи ми, Лилия, как да искам такива хора да дойдат в България? Как да искам? Дори да са едни такива хубави кротки, като нея да ги показаха в Елин Пелин. Нали след тях ще дойдат още 200. И те идват, синовете им вече бяха дошли. Бяха дошли там, млади, хубави момчета. Кажи ми, Лилия, как с тези хора ще се живее, когато той, като гледа една жена, не я смята за човек? Иначе нямаше да има толкова изнасилвания в Кьолн. Над 700. Те просто не смятат жените за хора. И вас не ви смятат за човек. Бъдете сигурни в това. Ако някой мюсюлманин ти се прави в Париж, че много те уважава и много те харесва, не му вярвай. А въобще не му вярвай. Или иска да те чука, ако си млада, или по-млада, или нещо друго иска да те обере, или нещо друго иска да те направи. Това е положението с мюсюлманството. То не е религия. То е политическа доктрина, която иска властта над целия свят, над хората. Власт не само духовна, както казах, но и политическа и юридическа. И именно затова такива хора нямат място в България. Иначе, от тези страни да дойдат хора, които са християни, които най-много патят в момента. Това е човеколюбие. Защото там ги разстрелват всички. Разделили се мюсюлманите, естествено, на сунити, шинити, алевити, вся остална е сволоч. И имат, освен че се бият помежду си, всички заедно избиват християните. Да приемем поне тях. Това да бъде нашето човеколюбие. Ще ми кажеш, ама чрез превъзпитание може би ще може. Някои случаи, които станаха и в България, но и по света, ме карат, че частично това е възможно. Но частично. Факт е, че няколко млади хора, погледнай България по телевизията, мисля, че на тези години мога да познавам хората, мисля, че не лъжат, че са приели Христовото учение. Чудесно. Да станат християни, да целунат кръста, да изпълняват християнските ритуали. А същото нещо ставало и в Германия. И там движението хващало стотици млади мюсюлмани, които приемали християнството. Възможно. Възможно е млади хора с образование, които четат, пишат и разбират ужасията на това нещо, наречено ислям. Да се откажат от него. Това е възможно. Но дали може да стане в огромни размери, казвам честно, не знам. Живота ще покаже. Но ако има такива случаи, не бива да ги отхвърляме. В България имаше едно момиче в Несебър, няколко момчета в Харманли, тук в София, те бяха военни общежития. Също прекрасно, добре. Но трябва да се наблюдават известно време, дали не е нарочно, просто за да могат да се интегрират в нашето общество. Това е. Защото, нека да си говорим откровено, Лилия, още нещо. Вече ме намръзят и християните от това, което ще кажа. Всяка религия, ако погледнем реално и точно на нещата, е набор от ценности. От общочовешки, нормални, морални и етични ценности. Нашите са ясни. 10. Това са прословутите Божии 10 Божии заповеди. Буддийските не ги знам с точност колко са и дали съвпадат с нашите. Сигурно съвпадат, защото това е
една изключително кротка религия. Мюсюлманските ценности не съвпадат с нашите. Мюсюлманските ценности, ако видиш неверник, трябва да го заколиш. И те го правят. Мюсюлманските ценности не касаят неверниците. Геори, те касаят само тях. И то не всички, само мъжете. Жените не, категорично не. Затова, Лидия, не ме убеждавайте. Помислете върху приказките ми. Нарочно се мъчах да говоря спокойно, разбираемо, бавно. Ако случайно ме записвате, да ме чуете още един път, след това, ако трябва още един път, за да разберете дали съм верен, дали съм прав. А най-вече, дали съм прав, ще разберете, ако прочетете Корана. Имам чувството, че много хора не са чели Корана. Не са чели Корана да видят за какво става дума. Разберете, това нещо е измислено 632 година. Айде, ако не там, годините преди това, 631, 630. Това е диво средновековие. Много диво средновековие, където насилието, кръвта просто се проповядват, така без да ти мигне окото. Сега може би не знаете едно нещо, направете справка. Да видите дали ви лъжи и тогава може би ще ми повярвате повече. Корана е забранен в Япония. Демократична страна ли е Япония? Супер демократична страна. Как и защо е забранен Корана? Ами защото съдържа призиви към насилие. А в Япония законодателството е такова, че всички книги, които призовават към насилие, към кървища, към бойища, са забранени. Може би така трябва да се тръгне. Знам, че това е огромен проблем. 1 милиард са мюсюлманите. Близо 1 милиард. Нямат още толкова. Трябва да направим всичко възможно, да ограничим доколкото е възможно. И Европа трябва да го разбере това нещо. Да престане да се хили, да престане да измисля емфемизми и прочие глупости, нали, за да означи тези неща, които се случват и които, не дай Боже, ни очакват. Толкова по този въпрос. Надявам се, че Лилия Петрова е доволна от това, което ви казах.